Хващаме първа бяла рибка. Предполагам. Опа, почна да играе. Да. Почна да играе. Не. Ти в който важи общо? Кажи я при да я хвърляш. Ай. Е така се прави. Ще има смяна на воблерите, ясна е работа. Това се удара на плитка. Да, както си мислех, плиткия воблер. На само фриски удари. Здравейте, драги зрители! Здравейте, фишинг маняци! Днес сме за рибичка, любимото ни занимание. Обаче не се получават така нещата, както не си искат. Значи с теодоската бяхме решили да влизаме за сом. Съответно целенасочено да тролим за сом. Пробвахме всякакви воблеряци, много неща. И сега ще покажа някои от тях, примерно какво сме пробвали. Ето едно ново салмо, 12 см. Газещо около 4 метра. Кодро магноми на рапала, екс-рапове. Ето го също един екс-рап. Най-великият воблер. Кодро само девятка, хорнет, най-великият воблер според Теодоси. Въобще и много други още. 3D кранкови, стария 3D кранк. Между другото нещо. Това е уникатно. Я дай да го покажа, стария 3D кранк. Това е само в някои. Това е нумизматична, да. Само в някои яки колекции мога да го има тоя воблер. Това е оригиналният 3D кранк, цвят лайм. Уникален воблер, много риби ни е изварил. Скоро май и ни е хващал. Скоро ни е хващал, може би рибите са го научили, по-скоро знаят, че вече е нумизнат. Как се казва, не знам. И така. Ето също и Salmo Hornet 6.5 новото, което е ратлен. Въобще пробвахме доста воблери. Тоци сме пробвали също от българските ръчноправени. Обаче днеска не искаше просто. Нямаме подгонване, нямаме удар, нямаме сторване на сомските воблери. Оттам решихме да правим клюнк. Съжалявам, че нямам видео на това нещо, но то случи много бързо. Решихме да клюнкаме. Единственият удар беше зверски на Теодоси и директно огъна пръчката по балона и отхапа тизъра. Тизъра, клюнк тизъра. Над него може би... 60 шок лидер. Да, 60 шок лидер. 60. И беше пригризан като... Не знам, може би удара наистина беше много рязък, много мощен. И... Дори не са видяли на сонара. Впоследствие вече долу изляха някакви неща, но замина. Сомчето замина с клюнка, с тизърчето. Като идоха едни колеги, казаха, че колата сме забравили цъкнати фаровете. Газ обратно до там. Всичко беше окей. Обаче решихме да спасяваме. Да, почти. И решихме да спасяваме капото. Съответно успяхме да го спасим капото. Знаем тук едни местенца в водоемчето, където има бели риби. Съответно някой друг кадър сега, който ще видите от там. И успяхме да спасим капото. Сетихме се за едни голдита, които се газят плитко, защото предположихме, че белите рибки ще са на плитка дълбочина. И така успяхме да изварим. Аз изварих 2 риби, Теодоси извари 4 риби, така че успяхме да спасим капото. Нищо хубаво няма в тия риби. Смисъл, хубаво е, че... Кетчен релиз. Имаше, да, кетчен релиз, нали? Смисъл, не са големи рибите, малки риби са. И всичките са пуснати съответно. И така, в момента вече си отиваме към колата, тъй като го дават чивали. Не ни се кара по офроуд пътищата на мокро. И така. В момента сме пуснали пак 4-те върици. И чакаме уж, дебнем, обаче не се знае кой е кого. Това е, приятели, от нас. Надявам се, ходите за риба,
и си правите кефа. Между другото, може да посетите нашия онлайн магазин www.vfishing.com. Може да се абонирате за канал, за канала ни. Може да влезете във Facebook групата ни vfishing и в страницата ни също, да видите много интересни неща там постваме. Като например бати Вияни, който извади няколко туни с ето тези пръчки, между другото. Много готина пръчка, ние ползваме за къси, пък той човека си вади риба тон 100 кг, 60 кг и така. Така че така, приятели. Надявам се всичко да е наред наистина при вас и до нови срещи. Тежко ли идва? Чакай да си убира моята върица. Не варя пак някой шаранжи с кавалите. А? Не знам, бе. Риба е, бе. Малка бяла. Малка бяла. И моя воблер с фана. А? Малка бяла. Оп, айде, браво. Значи голди това. Даже е много дребно. А, бебе ли? Голиба само. Е, те там се разкачаха, бе. А това се по-голяма, бе. Пак е малко, бе. Ама, да. Покажи я, как ти я мяташ. Местата да мога пас вкусна. Ай, давай, давай. Браво ти, доста. Браво. Че коста. А ние не мога да пуснем воблера. Ти риба след риба, бе, батко. Ай, ще въртим тук, ясна. Размаза ги. А? Размаза ги. Размаза ги това воблера. Трета риба. Ай, стигай, бах ти голи. Действително, действително не мога да пуснем воблерите, тук се подготвяме теодоси риба след риба и пак един калибър. И... кога ги направи това голди, бе? Айде, аз ще сложа едно голденци и да видим. Сложи ли голди? Да. Сложи ли голди? И какво фала, а? Фала. А кой ти го каза голдито, че е идея, бе? А? Аз имам три. Че това голди от теб го знаеш, може би. От теб го знам. Ще вземиш ли? Излиза там при тебе. Да, зирето. Може да я пускам да виж. Лесно ли? Ох! Ето, ме коди. Айде. Гол след гол, рубриката става тук пак.